Здравейте. Сега ще правим палачинки. 2 яйчица. Бъркаме ги. Сега какво трябва да сложим? Кисело мляко дойде. Ето лъжица. Колко лъжици? Половината бурканиш, до половината. Толкова? Да, достатъчно. Бъркай. Ето служи сега захарчица. Колко? 2 лъжички. Олио. Не трябваше ли със сол да И сложим? сол, и олио. Аз ли да сложа олио? Да. Олио. Сол. 1 чайна лъжичка. Равна. Ето, равна. Слагай. Бъркай. Бъркай, бъркай, бъркай. Ами сега с чиста лъжица брашно. Колко брашно? Ами слагай сега, докато вече го правим на око. Да. 3. Не, 3. 3 станаха ли? Сега вече са 3. 3. Айде, бъркай. Малко, че имам страх, че да му се случи. Да няма топче. Да няма никакъв топче. Служи сега малко водичка. Колко? Половината чашка. Половин чаша вода. Не, Така. на тази половината. Да, и такава чаша на половината с вода. Така. Айде, бъркай сега. Тя трябва да изглежда и така. Служи още 2 лъжици брашно. 2 лъжици брашно. Да. И още една. Така, служи сега още вода. Колко? И да го направим. Това вече на око да стане смес за палачинки, да стане малко по-гъсто от боза. Да. Нали? И вече. Да. Туризм.
мисля, че е достатъчно. Докато не стане колко по-гъсто от буза? Малко, Малко по-гъсто от буза. да. Сега дойде ред на ванилиите. 4 ванилийки, които са много ще да забравим. Такива. Бацеско, О, после, кажи после за колко време ще печеш палачинките? защо? Просто от любопитство. Може би около 15 минути. 15 минути, ама на колко градуса? Тя няма градуси котлоните, те са на степени, на 8 степен на котлона. Не си решил да ги правиш сам. Не! Бацеско. Кажи, Василско. Някои котлони, като този спиртат, има само до 6 степен. Или печките са различни марки за това. Знаеш така каква е? Тази? Да. Тази е Тошиба. Така че ти е горение. Сбъркане. Трябва да стане толкова гъсто. Толкова са и така. Готово е, нали? Да, готово е. Сега колко палачинки ще станат? Може би около 5. 5 палачинки. Добре. Сега трябва да предстои мъничко и тогава ще го опечем. И това е рецептата за палачинки. Да ви е вкусно!